Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper 2. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Чурите се защо нямам нищо в къщи ли? Защото тръгнах да правя ремонт, но се оказа, че не мога да слагам плочки. Така че ще трябва да продължим с минаването на играта и малко по-натам ще ви пусна епизодът, в който започнах реално този ремонт и ще го довърша друг път. Ще видите. Реално започнах нещо, сложих му пауза, пуснах този клип. Надявам се днес да отключа умението за лепене на плочки. И следващият път ще се върнем в другото нещо, което съм започнал да снимам, но не съм успял поради факта, че нямам тези умения. А защо ми е важно да ги имам, ще разберете тогава, когато излезе и другият епизод. За сега няма как да разберете, но със сигурност е много интересно. А сега е време да видим и какво ще правим днес. Сега забелязвам, че имам някакви 5 имейла. Оле ле, майко. Това са стари неща най-вероятно, що ми ги дава към архива. Окей. По към центъра или на ивицата? Ние мисля, че миналият път правихме на ивицата. Да, правили сме ремонт на кафе на плажа. Ако сте изтървали този епизод, може да го гледате, като линкът ще бъде най-горе в описанието или на пиннатия коментар. Така че идваме насам и... уху! Пича си е давал гаражът под найем. На банди. Музикални банди. Уха! И погледнете в какво са го превърнали. Ле-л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 е! Вътре е пълна кочина. Еми добре, да се захващаме за работа. Ще трябва да почистим и да разпродадем някои неща. Хадеям! На снимките изглеждаше по-добре. Като за начало нека разкараме тези столове. Аз не знам на кой му е било удобно да седи на тях. Така, музикалната техника не я пипаме. Тук има някакво писмо. Epic Demo is finally out. Пре. На 14 юни. Това дали не е някакъв истерек? Абе, много далечен. Продавам го. Ще забравя до тогава. Тези дъски за фон определено трябва също да бъдат разкарани. Някой си е забрал телефона тука. Така, нека сега съберем тези останки. Оле-ля, майко. Които са доста. Пици, чудеси. Още два букука има, предполагам тези двете. Не. Ето насам. Добре. Всичко е събрано. Айде в кофата, чакай да ти схвърля буклука, че... А! Изгубена Nokia свенерче! Е, добре, това няма как да не ми кажете, че... Не са го скрили нарочно там. Но не ми дава да го взема, но мога ли да го продам? Не. Значи някой просто се е напил и го е хвърлил. Окей. Сега. Трябва доста да почистим тук. Мале, мале... Най-вероятно са разляли някаква кофа с боя. И защо на никой не му е направил впечатление. А, тук има дори боси стъпки, what? А, дали в момента не изтриваме кръв и доказателства за убийство? Много съмнително петно беше това. Казва ми, че има още 26. Къде ги видя тези 26 петна? Аха, ето тези насам се броят също. Добре. Изобщо не ги бях видял. Мале, и някой е влязал в къщата така. И това са били цели двама човека. И не искам да отварям и да виждам какво се случва вътре. Но ще трябва. Преди това да се случи, нека сме сигурни, че отвън сме напълно готови. Палето така. Още три неща имаме за продажба. Осветлението. Лад, защо? Как за 44? То по принцип е адски скъпо. Между другото, не знам защо на мен ми изгоря едното осветление и най-вероятно се забелязва това, което е ето оттам. И още не съм стигнал да си сетъп на новата камера като хората, за жалост. И затова най-вероятно цветовете не са перфектни. Аз ще бъда така добър да направя и леко преподреждане. Това обаче, ако го взема, ми го слага на земята. Окей.
този шкаф може да си дойде ето тук. За какво да виси там? Тези кофи, да, обикновено до вратата седят. Вентилатори да ни ме жега през лятото. А, извадих това от саксията. Ето така. Този шкаф ще дойде ето тук. Сега ще го нагласим. Ей, то ако го дръпна по-назад, обаче малко ще се засича с вратата, но има пространство. Просто ми се иска да направя така, че да могат гаражните врати да се затварят. Защото сега ако се затвори, тук всичко ще се смачка. Ако дръпна килима, не, дърпам всичко. Окей. Сега. Столчето на барабаниста идва ето тук и барабаните. Ей! Ето така. Този миксер по принцип трябва да е зад цялото нещо, а не най-отпред. Така че човекът, който ще го използва, ще дойде ето тук. С този прекрасен телефон. За него няма ли столче? Явно няма. Окей. Това какво е? Аха, това е буфер или нещо такова. Колона. Нямам никаква представа. Идва ето тук. Това е още едно. То ще дойде ето от тази страна. Микрофона ще го сложим ето тук. Точно над миксера. И представете си, че диджея седи тук и той решава кога да го пусне и кога не. Между другото, стойката на този микрофон и отпред поп-филтъра е горе-долу едно към едно с моя, даже същия. Само микрофонът е различен. Този много ми изглежда на HyperX микрофона. Аха, тук имаме още един обаче, който е за китариста. Ето тук ще го поставим и ще подпрем китарата. Няма как обаче да я сложим под ъгъл, за жалост. Малко нереалистично седи така, но живи и здрави. И това е. Сега можем да затворим гаражът на човека. И да не се тревожи, че нещата ще му бъдат откраднати. А сега, оле-ле, виждам кървав отпечатък на ръка върху тази врата. Оле-ле, ама той насам има... Въй. Дайте първо верандата да оправим, че... Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Кво се е случило тук? Надниквам лекичко и виждам пълна помия вътре. Наистина. Ужасяваща гледка. Ако това някога, не дай си Боже, се случи у нас... Не знам. Със сигурност няма да е било от мен. Дай се видаме букуците. А килимче ще го поставя между двете пейки. И някой как не си е нарязал дупето тук, не знам. Ууу, тези са готини камерки. Мислил съм си да си взема такава. Нека изхвърлим това в кофата. Тук има още нещо за почистване. Аха, ето тук съм изтървал стъпка. Добре, готови сме. И влизаме вътре. Звънят ми, сега ще ми дава точно задача най-вероятно. Love here. So, tell me how you're doing. Everything's fine and dandy. Aha. Tell you. I'm still a bit tired after the concert. We had such a blast. Виждам. You can probably tell that by the look of the house. Точно така. Чайте, ще питаме как се случи това нещо. Well, you know how it is. When the party goes wild, the party goes wild. And I'm not a person that stops people from having harmless fun. No, no, I join them. Especially when they bring this, like, dry paint thing. It was awesome. All those colors flying in the air. One of the most beautiful things I've ever seen. Mola! Didn't agree, though. She's my roommate. I wrote you about her. The whole night, she's been worrying about the state of the house. Anything. I think she should relax a bit and enjoy life from time to time. Oh, right.
Не знам какъв релакс е това. She asked me to ask you not to touch stuff in her room. She's super neat, so there's no mess to tempt you anyway. Her room is the one on the right when you go upstairs. I think that's all. Oh shoot, my manager is waving at me. I gotta go. Bye. Айде, бабай. Я да видим нейната стая. Защото каза, че е чиста и не иска да се пипа. Красота, да. А в другите? А, банята е леш! И в тази спалня е леш, тук не искам да знам какво са правили. Но определено навсякъде без нейната стая е мазало. Тук ще има бая време да си почистя и най-вероятно ще отключа доста умения. Но съм почти сигурен, че днес също няма да можем да отключим умението за слагане на плочки. Тъй като не вярвам да ме накарат да направя такова нещо. А ние имаме да продаваме неща. И така като гледам доста неща, дайте по-добре да ги продам и да не се занимавам да ги чистя. Ще ми бъде доста по-лесно. А тя защо след парти изведнъж е решила да си продаде половината неща в къщата? What? Смята, че ще излезе по-евтино от почистването ли? Кво? Доста интересно. Добре, нека оправим тези столчета. Да подредим. Чините направо ще ги прибера в шкафа. Така, слагаме една върху друга и сега трябва да хвана най-долната. А, така. В този шкаф? Да, само ако можеше това да не бъгва, щеше да е много яко. Трябва да слагам долу някъде. Тук почти всичко изглежда наред. Какво стана? Едната съм я изтървал. Освен тези петна на пода, разбира се. А тя се кефеше на това с цветовете. Да, яко, ама ако е извън къщата. А тази я слагам за миене. И това от тук. Тези круасани най-вероятно са от миналата ера и по-добре да не ги докосвам. Давайте да пуснем прокосмокачка и да съберем, целият този чипс. Ето така. И сме готови. Аз като гледам най-често ще използваме това умението за търкане. Че бая са наблегнали на мърсотията. Тук не искам да знам какви са тези отпечатъци на ръце по стените. Не знам какво са правили, но това е било животинско направо. Така, имаме още нещо за продаване. Това. И туе. Сега. Имаме да купуваме и да анпакваме. Нека първо анпакнем. Какво има тук? Ваза. Да, всичко ще бъде вази и такива работи. Порцеланови общо взето. Чаши? Още чаши? Бре. Айде за бокука. Сега имаме да вземем диван. Я да погледнем. Ооо, това е такова мекичко. Но по-скоро ето така изчистено. А цветът най-добре да го съобразим спрямо обстановката тук. Така като гледам се използват по-меки дървени цветове. Така че... нещо такова. Фейдет лекичко. Жълтеникаво. Да. Мале, това е 2000. What? Какъв е този диван, бе? Масичките са в топ цветове. Спрямо обстановката. Имаме това. Което най-вероятно е за стената. Да. Живей, обичай и се смей. Ама, разбира се. А. Това ето тук си пасва идеално. По-добре отколкото на среднището. Нека пуснем лампите. Сега имаме такова за телевизор. Моля ти се, кажи ми, че са в един и същи цвят. И да не са... аз вече имам такова умение. Ето това. Да, един и същи цвят са. А това защо е толкова мъничко обаче? Какъв телевизор бих могъл да сложа на него? Аз мога да го лепна на стената, ясно. Ето така, по-скоро някакво си го представям. А телевизорът е стенен. Еми ето така в такъв случай. Една саксийка тук. И
отгоре това. Още едно такова имаме. Сериозно ли? Това пак някакво май жълтеникаво или... Така ми харесва. Да. А то реално това отгоре го няма в същия цвят като това тук. Лошо. Чайте да помисля. Че нещо над телевизора по-скоро. Оле, ама то не може да бъде центрирано. Ай така, колко мразя. Тук, ще си удрят главите. Еми, това по-скоро май няма да го взимам. Че няма къде да го сложа да седи хубаво. Плюс, че имаме такъв рафт. Това обаче отново не ми харесва как се връзва тук, но няма къде да го сложа просто. Трябва да бъде до него. Ако беше една идея по-високо, можех да го направя... Ето така и телевизора де е в средата, но не. Това е ниско. А пък някак си стеен телевизор да го смъкна толкова надолу, мех. Еми, така ще седи, какво да се прави? Тук ще сложим един часовник в средата. Имаме килимче. Доста яко килимче. Слагам тук. Най-вероятно две такива трябва да взема. Къде да ги дяна обаче, то е тясно. Добре, знаете ли какво? Ето така. Като, пак благодарение на новото ми умение. Не мога обаче да сменя долу. Ето това трябва да е. Я чакайте да не купувам второ. Да не бързам. Да. И сега просто ще ги дупликираме. Ето така. Добре. Добре. Пак е от помощ този нов инструмент. И този шкаф не го взимаме. Сега да наредим тези неща. Ето така. Тази най-голямата отгоре. Тези тук някъде ще бъдат наредени. Тези трите чаши ще се съберат ли? Мех. По-скоро. Мале, това ще седи доста странно, чакайте. Тази ще я сложа самичка долу. Или направо ще я продам. То пък не ми дава да я продам, тъй като я изкарах от кашон. Еми добре, просто ще я прибера тогава. Хамстера тук. Отгоре ми седи доста странно. Тук не може да се види пълният потенциал на тази ваза. Но ми харесва повече, така че не ме интересува да приберем тази чаша. И ето тук ще я вкарам. Готово. Да се качим нагоре. Тук има още за почистване. Аха. Още малко и ще ми се отключи умението за препарат. Но най-вероятно няма да е с тази къща. Но не ми пречи да потърка малко и вкъщи. А сега да се погрижим за банята, където предполагам имам само да почистя и да събера малко боклук. Добре. Ще бъде хубаво да прибера и туалетната хартия в шкафа. И... Да, това няма да се събере определено. О, мога да го вкарам тук, бас якото. Така, този ключ си нямам представа откъде е. И... Ми е много чудно, дали няма нещо скрито? Някой сейф? Мале... Сега ми стана много чудно откъде е този ключ. Не вярвам да е сложен и така на празно. После ще обирам цялата къща. И трябва да отворя абсолютно всеки шкаф. Тук обаче съчетанието на плочките, тези които са на земята, са страничните и като цяло страничните изобщо не ми харесват. Как, готови сме с банята. Да бъдем на штрек за... евентуален сейф, от който да вземем някой лев.
Кой си държи четката за зъби до леглото? What the fuck? Ооо. Тази обаче, ако си мисли, че тук ще и редя мизериите, изобщо не е познала. То всъщност сме готови с тази стая. И като цяло с къщата, но... Ако си мисли, че ще и подредя нещо горе, жестоко се лъжа. Добре, знаете, че аз обичам да завършвам всичко на 100%. Трябва да измисля нещо за този шкаф. Не мога да оставя така нещата. Някакво и така може да се съчетае, но... Добре. Отсветих го. Само, че може ли по този начин? God damn. Поне ги направих напълно еднакви сега. Ако не друго, ще смъкна, айде, телевизора от мен да мине мъничко и това ще го поставим отгоре. А, и разбира се, няма да бъде посредата телевизора. А, може да бъде, супер. Само, че това не е. Добре, стара прилично. И още нещо не съм направил. Какво? Оу. Добре, ясно. Тук също е станало мазало. Мале. Опаля. Най-вероятно канализацията ще бъде запушена обаче. Не знам какво се е случило тук, но... Да. Чувалът ми се напълни. И вече съм на 100% готов. А, тук ми дава още един зачеткане. Тук всеки знае защо така са били разположени тези отпечатъци. Мама мия! Аз така и не открих сейфа с парите. Няма да спя спокойно сега. Къде ви е сейфът? Някъде тук ли съм го изтървал? Ако имах една лопата, бих им разкопал малко двора. Единственият вариант май остава някъде в кухнята да е скрит. Ако изобщо има. Уви. Май ще си тръгнем без да направим обир. Да. Този ключ е бил просто украса и бейт. Както и да е, да завършваме тази къща и тук малко стърчи това. Ех, готово. Получаваме 6 бона и 600. Let's go. Прави ми впечатление, че не са добавили разглеждането на къщата преди и след, което го имаше в предната версия. А на мен кога ще ми позволят да шпакловам и да слагам плочки, нямам представа. Но до тогава не мога да си довърша моята къща и ще разберете защо, когато дойде времето. Нека ви покажа само плочките и вие най-вероятно ще сте разбрали, ако ме следите в TikTok. Защо искам да изчакам лепенето на плочки и то точно тези. А сега трябва да ви съобщя лоша новина, че до тук ще приключвам с този епизод, така че надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още House Flipper, чупете лайк отново, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.